Днес царевицата на Пламен Петев в село Морава се развива перфектно и земеделският производител се надява на висок добив. За да е така, голям принос за това имат продуктите на Лебозол. Посевът с царевица е претърпял стрес вследствие на климатични аномалии. Два пъти през 4 дни на това място пада проливен дъжд от порядъка на 70 литра на квадратен метър, придружен с градушка. На оглед, след пораженията, идва специалистът по лисно хранене Валентина Петрова. След моето посещение на 19 май, полето изглеждаше наистина много зле. Затова и Пламен Петев пожелал полето да бъде разорано, но агрономката бързо го разубедила да не предприема това действие и да се довери на торовете Лебозол. Царевицата беше тогава в 6-ти лист. Имаше здрава сърцевина след градушката, имаше здрав централен лист. Това именно нали, ни доведе до решението все пак да оставим посева. Решението какво да се направи е взето. Пръскане с комбинация от различни продукти на Лебозол. Аз избрах един от нашите топ продукти, който е решение за всякакви лоши климатични условия. Това е аминозол. В 100 мл го препоръчах на декар. Аминозол може да бъде прилаган при всички земеделски култури, при царевицата от четвърти лист от развитието й, заедно с почвените хербициди. Благодарение на съдържащите се в него микро- и макроелементи, аминокиселини, той дава жизненост на посевите, минимизира стреса, осигурява добивообразуващи фактори, стимулира началното развитие и осигурява оптимално снабдяване с микроелементи. Другия продукт, който предложих на клиента да сложим е Нитромикс, който е разтвор на микроелементи с аминокиселини или това са мед, манган, цинк и аминозол отново. Нитромикс. Избрах този продукт да го добавим към аминозола, така като царевицата наистина напредваше в своето развитие. А всички знаем, че до 8 лист тя формира добива и затова трябва да й дадем и порцията цинк, съдържайки се в нитромикса цинк. Другия елемент също така, който ме наведе до избора на този продукт, това е медта, съдържаща се в нитромикса. Аз медта я давам като вариант да заздрави клетките и да предпази растението от навлизането на гъби и патогени. Нали, сама по себе си медта е като действа е фунгицидно. И именно за това се спрях на нитромикса 100 мл на декар, заедно с аминозол 100 мл на декар. Целта на днешното събитие е да покажем състоянието на царевицата и как Лебозол е помогнал в момента тя да изглежда в перфектно състояние. Както виждаме, вече е в изметлила, заложила е кочани. От тук нататък остава да се изхранва. Попитахме Валентина Петрова, защо трябва да бъдат използвани продуктите на Лебозол. Защото първо Лебозол има доста богато портфолио. Имаме, както много от производителите са се уверили, имаме продукти за всякакви култури, за всички култури, за всички фази от развитието на културите, за всеки един проблем. Така че Лебозол има много-много решения, които да предложи на своите клиенти. Доколко лисното подхранване определя добива? Като цяло лисното подхранване наистина е задължително. Ние сме минали екипа на Лебозол, постоянно преминаваме през различни обучения и от българска страна, и от немска страна. Лисното хранене наистина е задължително. Може би бих казала така като съвет на земеделските производители, че на първо място за тях е най-важно да се познават много добре почвения тип, почвения район, климатичния район, в който те се намират. Познаването на този климатичен район ще им помогне да се изберат на второ място подходящия сорт за тях. И на трето място наистина идва доброто хранене на растенията. Не подценявайте храненето на растенията с микроелементи във всяка една фаза от развитието им. В оптимална фаза или стрес, торовете Лебозол ще си свършат добре работата.